Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в първият епизод за октомври, който е може би най-епичният на GTA 5 трансформиращи състезания, който може да гледате. Значи, ако има човек, който не изгледа клипа до край, направо е престъпник. Просто това са най-епичните поредни състезания, които съм правил. А след като го изгледате и ако ви е харесал клипа, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Също така до вечера най-вероятно ще бъда наживо в стрим канала, а линк към него ще може да откриете долу в описанието, така че ще ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Фокс, мирише ми на загуба от твоя страна. Бич, искаш ли сега да бъдеш закупан направо? Айде. Ти не знаеш, аз всеки ден съм тренирал. Вой. Какво бе? Ти не си се прибирал у вас тия дни. Абе, че това няма значение. Аз сънувайки игра GTA състезание. Той сега бърнаута даже няма си направи, нали? Чакай, какво? Ние започнахме. Аз сега слушам бубито, чакай малко. Ами, той тръгна да се състезава пък. Да, окей. Айде! Аз ползвам от досега. Мале, половината не взеха първия завой. Това е нечестно. Аз буквално влязох след вас. Еми... гледай малко. На кое място? Че, колко човека сме общо? 15 човека ли сме? Опаля! Тая кола колко гадно се кара. Добре, ще ти сложи оффроуд гуми. Буквално това е ненормално. Да, но е много бърза. Ти поне си скъстам кола. Той е тука, стълб ни помогна. Айде, първи трансформ. Леле, какво ми даде? Първия изяде дървото. Аз миналия път така, между другото, прецаках монстра. Бях първи, набих спирачка и той взе гадното нещо. Да, окей. А, на мен ми даде Мерус. Да, защото си назад. Не, ударих се в скапания светофор. Ето. Уменията на Фокса са невероятни. Махни ме! Да, ще видиш. Колко си направи? Какво ти даде на тебе? Аз съм с хубава кола. Поне за сега, защото съм първи. Сега най-много да пуча нещо лошо. Айде! Това само дрифти. Емерус е най-отвратителната супер кола, която можеш да караш. Когато не си карал повече време в сървъра, всички коли дрифтят. Повярвай ми. Дали? Ми аз в момента просто усещам... Не, просто усещам, че... съм отвикнал да карам. Абе! Тя колата автоматично ме дрифти. Буквално ме бати щупеното нещо. Аз автоматично, ако оцелея с това превозно средство до трансформа, без никой да ме изпревари, съм господ. И май ще го направя, да. Запазих си първото място, нали, ай сега тук като ме изпревари, де, но... бях с лимузина. Може да представиш, аз съм топ 15. Мислиш, че има общо 15 човека. Така. Инфернус. Той е пич, се заби някъде. Между супер коли. Е, защото си назад, нормално. Ти ли си на първо място? Да. На 50% си сцената. Знаеш какво ще там стигнаш ли? Е, не знам, не знам. Масе, на пето място съм. Е, сега ще ти даде нещо лошо и ще видиш. Лошо ми е. Така, не знам, обаче втория е зад мен с формула. Айде, майко айде. Мила! Аз всеки момент ставам на трето място. Айде! Дишай ми прахте, сега ще настигна. Къде си? Какво взе? Не! Махни. Айде! Даде ми линейка. Ами... даде ми Prius линейка. Това е да се успокоиш малко, да пинеш едно валерианче. Аз ти казах, първите 5 места са много трудни за задържане. Аре, аз съм готов, вие къде сте? На финиша, чакаме те да ми таковаш, да ме приветстваш с медал. Не, честно. Как ще ми даде най-отвратителната кола като за последно? Е, не е за последно, има още. Дали? Да. Къде? Малко по-напред. На мене това ми е загряващо състезание. Оле, сега направата най-много да ми даде нещо бавно. О, не, също султан ми даде. Един е стирче, добре, окей. Има малко по-зле от мене. Приемливо. И пак за... пак набира по-бързо. Така, аз съм с 200 нагоре по баира. Уху!
мен, да, Арси бандит. Айде, Фокс е GG. Аз миналия път завърших в топ 3 май с Арси бандитото или нещо подобно. Аха, да, да. Завърши сега в топ 3. Е, тук на дълъг път, на дълъг път не става. Аз бях на оффроуд с него и беше много добре, често казано. Е, има някакъв тир, където е почти... Обаче тия си взимат слипстрим. И аз взех от тир и справарих тир. Опа! Първо състезание, първа победа! Let's go! Айде бе, Фокс, къде си? Виж ме сега къде съм. Дъното си просто, 13-ти. Значи, искам да запомниш едно правило. Когато ти ме викаш за клип, на мене ще ми стане клипа, не твоя. Запомни го това. И когато аз те викам за клип, никога няма да стане моето. Това с монстъра сме го научили. 4 обиколки по един трансформ на обиколка. С доста препятствия по пътя. Айде, let's go. Ай, къде е Ленкоса? Буквално един лош трансформ и си аут. Като цяло. Да, така. Да видим. Как ме изпревари? Усещам, че много хора ще летят във водата тук. О, да, между другото. Така, оп. Полетя ли, Фокс? Забуксирал съм първо. Жалко, че не беше. Много се надявах. Жалко. Добре, оп. Леле, как ще вляза в тази дупка? Даде ми пак нещо, което допреди малко карах, човек. Еврос. Да, защото си назад. Да, точно така. Това беше плана. Оле, Еленко е с... Йес. Майко мила. Къде е Еленко? Пак ти вързалия пич. Така. Добре, не минаваме през невидимия ръб. Васенце. Той тук с мотора е господ просто. Оп, така. Фокс, айде да станеш като Титаник. Какво ще кажеш? Не ми се плува днес. Що? Искаш, ти пропуе. Ти дишаш под водата. Какво ми се правиш? Да, но днеска няма дишам, днеска няма дишам. Така, оп. Смяна. Вамос! Айде, вамос! Така. О, то с формата, сега ще ви изяде. А, Ленко на кое място е? На първо. А, няма шанс. Е, то с формата е бати човек. Ленко няма шанс на първо място, нали? Спок. Айде, бе. О. Защо това моето дрифти толкова много, а въсето е с някакво хубаво? Защото си с мъсъл кола. Да, и то не каква. Това буквално е най-мъсъл колата, която може да имаш, е така. Еми ти си из кефи, че я получи, така че радвай се. Не, бе, брат! Ай, то нещо се заби. Айде, Ленко, вземи 5. Това е това катафалка, умре ли карам, бе, брат? Утлици! Това не се щупи. Така, окей. Нищо, поне ще ми даде хубаво нещо. А, не. Какво ти даде? Ребла. Аха. Пак по-добре. Пак е по-хубаво от моите. Опитах се да щупя оградата, ама уви. Айде бе! Имам шанс. Не може тир да е по-бърз от мене. Ей сега последният трансформ. Ей сега гледаш, някой от нас има формула. Дали няма да е сладко? По принцип винаги като се блъскам поне по един път, ми е на късмет, така че това беше сблъсъка. Не бе, брат! То се заби. Ей сега, преди финала сме. Как така си при финала, бе? А, бе. Моля ти се. Моля нещо. О, коромата има так! Леле! Няма шанс. Аз ти казах. Моля формула. Винаги сблъсъка ми е на късмет. Еленко, ти не спомня си още. Еленко е в историята! Let's go! Абайте! Няма шанс! 3 часа съм на първо място, дава ми някаква катафалка с 4 натоварени отзад, умрели. После ми дава някакви счупени джипове. Бъде топът! Седмо място. Мале, само като видях какво ми даде. Еленко, на кое място завърши? Е, четвърто? Е, силно да. Оу! С формула ли, бе? Ут? Ама е това последното с магистралата, не ми харесвам. Защото през цялото време може да си
получава лоши неща, накрая ти дава нещо супер бързо на магистралата, минаваш десетина човека на бързо и айде първи. Точно това прилича така, на чушка, брат. Така, или по-скоро нещо друго. Сега ще покажа скила на магистралата. Извън ще ми даде боксвил. Кво? Ще си покажа скила на магистралата, Фокс. Нямам наклонности към проститутки, съжалявам. Някъде другаде. Ще топлиш последното място. Ти да не ми стоплиш нещо друго само. Е, добре. Поне направих някакъв бърнаут. Другия неща не е топля. Искаш да ти го вкарам в микровълновата? Какво? Не, какво слушам? Айде! Успех на всички! Ще се чуем на финиша. Ле, за малко. За малко! Също не каза, че това не се кара. Как че не се кара, бе? Това трябва да го намалиш 10 години по-рано. Е, да. Добре, окей, разбирам. Е, стената, обаче ще го взема. Айде, шесто място. Аз предпочитам за първия трансформ да съм по-назад. Защо? Леле! За да получа по-яко нещо. Я да видим сега. Така. Спектър къстъм! Спектър къстъм! Ти какво получи? О, така. Нали не си на първо място или нещо такова? Не, не си. О, аз получих бати добрата кола. Дали не взимам първото място? От си не. Фил. Това се къси. Не бе. Второ място съм, така... Дали не съм най-добрия, бе? То? Какво направи, бе? Е, сега ще разбереш. Като изпиши, че съм DNF. Какво? Какво ти даде? Не искаш да знаеш. Така... Па, тайде бе, къде е трансформа, бе? Най-чакай толкова бързо нещо. Добре, топ 3 съм. Аха, даде ми йога класик. 4 по 4. Той се оплаква на йога. Ти се оплакваш на йога. Да. Ти не искаш да знаеш тогава аз с какво съм. Не знам, но както и да го видиш, йогата не е приятно нещо. Така, и сега е време за възкръсване. От 24-ти... Аре, Фоксе, чао! Да видим, докъде ще успеем да изкараме. Разкарай се, бе. Буквално току-що за мен започва състезанието. Така. Е, сега ще е Еленко, като да настигна. Абе, Васил, знаеш, че Еленко две игри подред е пред тебе. Моля. Ама ти, какво? Кометът са, бе! Айде, къде си? Къде си, бе? А! Кво ти даде на тебе, Еленко? Виждам, че топлиш третото място, е сега ще топлиш. Този е с танк. Тук някой се е забил в стената. Айде, дай един мотор, бе, игра. Оп. Така, трето място, става. Еленко, къде си? Опа, на първо. Опа, на първо. Тия се радват, обаче... На второ място си, финиш е доста далеч. Така да беше казал. Имаме и офроуд част. Мъкни. На който може да ви даде нещо, какво? Което... Как е дървото? Като бушче. Е, сега даде ти нещо гадно, нали? Да. Вече сме топ 10. Какво ти даде, Еленко? Да, я знам. Тръгваме към офроуда, нали? Да. Добре. Защо? Как стана това? Къде си? Yes, baby. Айде бе, къде си? Сега ще видиш къде съм. А не е зле. Малко дрифти, но... Е, нема как! Никакъв шанс! Тръгваме нагоре! С какво сте, приятели? Това е мек. Трипър! Къде си? Къде съм, гледай с кво съм? Къде си? Добре, чипче. Няма сила да изкачи баира, бе, луд. Нямате. Аз как да се движа с това? До макса 35. Тук ако беше мотор, щеше да е най-добре. Междуто, да, тук не съм мотора най-добре. Не, мен минаха абсолютно всички. Оп, така. Къде има трансформер? Моля ви се, бе. Чак накрая, като слизаме надолу. Оптимус Прайм ли искаш? Къде си бе, Еленко? Айде. Е, смяна. Сега имам тук Букокчийски. А, какъв постлутут? Постлут ми даде. Какво е това, бе? Оп. Торе е точно зад мене. Некой да побутне, не мога, изкачим. Ето, сега ще стигнеш, не бой се. Така. О, стига бе, човек. До кога ще ми дава такива работи?
Не получих ли достатъчно за днес? Дава, бе, брат. Какво ми дава, бе? В кърпа вързано. Васе, гледаме какво ми даде за теб съм. Мале, то това едва ме завива. Не мога да погледна. Не знам завива. Моето дрифти на всеки. А, това е много бързо, ама направа. Мале! Айде. Казах ти направа. Не на завои. Оп, така, смяна. Не! О, добре. Айде, на Фокса се нарадва. На магистралата ми даде семи. Няма да видим сега една формула за магистралата ще ми даде ли? Не, ти се бе! Или виджиланте? Не може на магистралата да ми даде семи. Аз ви казах! Аз какво ви казах за магистралата? Ще даде на някой нещо, което ще издуха всички. И познайте кой е този някой. Не, какво ти даде? Е, сега ще видиш. Така, десети, пети, четвърти. Моля ти се, помогни малко ме. Здравей! Трети! 240! Айде бе! 240! Това съм с 40! Аз съм с 114! Оп. Време за трансформ! Най-вероятно няма да е нещо готино. Добре, бъфало е, не е зле. 8 място, моля формула, не ми е дало формула толкова години. Няма и да ти даде. Солар. Аре бе... Някой не се ли заби тука? Да, бе, не. Не, честно. Васе, о, първите, искам... първите двама са с някакви бавни коли. Пожелавам ти всичко най-гадно. Разбира стига бе, пах ти злобаря. Къде е тоя трансформ, бе, брат? Боксвили, разбираш ли, до края на живота ти пожелавам боксвили. Още един трансформ? Айде бе... Този е от изключително голяма важност, защото сме точно преди финала. Айде. Еми аз съм, аз съм топ 3. Е, баваш ли са? Топ 15. Слип. Айде! Първи! Брат, не мога да повярвам! Това е ненормална победа! Let's go! Айде! Фокс, успех ти пожелавам. А, успех. Не, от теб ти пожелавам само боксвили. Не пожелавай perfect. Лошо на никога. А, на никога. Не пожелавай лошо на никога. Не пожелавай лошо на никога. Само формули. Само формули ти пожелавам. Добре. Чувате господ. Само не. Опаля. Така. А, да, получих камък. Той още не е почнал, вече се заби. Мале! Няма значение. Чакайте, че и аз не видях къде е завоя. Оп, така, малко на кое място се? Е, няма значение, то сме в началото. What do you mean? Да, съм на 30 и някой обаче. Супер. Окей, моля нещо хубаво. Ай, ти до мене, кога се чая? Тук аз стримаше, наваксаме малко, ако получим нещо лошо евентуално. Нов роуд и съм с джип, който не спира обаче. И аз отидох при, да не казвам къде. Майко! Да, и аз така бях, набих спирачката доста по-рано, ама... Балера малко не спира, забравих. Окей, окей. Важното ми е да съм претеленко. Доста бърз трансформ тука. Сабре, турбо. И е важно също да не е на първо място. Е, едва ли? Толкова много първи позиции. Вирто е. Добре, окей. Какво си? Вирчо. Мале, това е най-бруталната кола, човек. Електрическа. Електрическа и е брутална. Но офроуд е перфектна. Еми, сега за офроуд не знам, ама... По принцип това е най-добрата кола за сумо, ако играеш сумо някога. Дали? Да. Окей, така. Реално съм топ 20 вече. Сменяме кола. Аха, я, баба! Police Shuttlebus, това също ли е хубаво? Нямам идея какво е това, но не звучи много добре. Да, да, бушче. То и аз съм с полицейско. Карам с 20, как ти звучи? Право бе, спазваш законите! Все така да си! Скоро ще взимаш книжка, трябва да знаеш. Да, да. Искаш ли ти да поспазваш малко законите? Аз съм с патрука на буркани. Мога да карам с колкото си искам. Аз нямам буркани.
И сега получих бавно нещо, красота. Толкова по-бавно от това, карам с 15! Ааа, браво, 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 добро момче. Ще получиш златна карта, вярвам в тебе. Гледай какви коли ми дава, брат. Оле, какво гръмна, бе? А, добре. Пате, нещо гръмна зад мен. Ай, първите... Да, да, то на всеки трамо да е по-жил, за да настигна някой. Първите трима се разделиха малко. Добре. Е, чакай, 80 че... арар. То се сети. Добре, добре. Топ си. Да, да. Ама има още да, само 60 чекпоинта. Да, и само само на 38 място. А, той е големия брат ми бръкна в здравето. Това изглежда той добре, но е бавно. Не. Това моето е бавно и дрифти. Да. Каква кола си ти, бе? Да, се схвърчах. Дей ти. Да. Това да не е нещо ново. Защо не завива? А, добре, тук е бавна кола, за този път е супер. Адер, окей, окей. Адер е... устарял вече. Но, няма значение. Пак е достатъчно добро. Гоня, викаш, том дига повече от 15. Да, да, буквално всичко е по-добро. Мале, тия пичове как взима чекпоинта, човек, те просто ръшват и не гледат къде карат. Аз просто скочих. Айде. Така. Не. 26-то. Оп. Мале. До края. Аз сега слизам надолу по планината. Ние сме отдавна слязли от нея. Аха, да, нещо ми флексваше ли? Смяна? Буфало ес. Не бе! Да, вой, едва го държах. Еленко? Ехе. А искаш да те кача да те повозя? Няма нужда. Моето е за милиони. Мале, то става формула. Аре бе, трансформ няма ли да има? Още не. Ли да има спор? Аре бе, Фоксе, на четвърто място, къде си? Мокни и не говори. Къде си? Ще ти вкарам човек. Добре, а карам камион с 270, това легално ли е? Мале, какво станава? Айде, много бе, лошо. Не може... Аз съм с много лоши коли. Не ли си с много... Ей. Добре, влязохме в групата с... топ 3. Оп, така, Еленко, okay. Аре да ми пуснеш. Аре да ти пусна. Добре, мерси, че ме пусна. Ще вземеш да ми вземеш. Болера, добър ли? Така. Не е добър. Аха. Не спира, предупреждавам. Бате, това слънце... Нищо не виждам. Да, и аз. Така, добре, на Лоренцо колата, а Еленко е с АТВ, което е много добро за този път. Да. Колко чекпоинта ви стават? Не знам, към края сме вече. Не бе... Айде бе, 24-то. А, 30. Аре, Мишко, дай ми първото място. Vamos, аха. Даде ми vamos, no from. Vamos, adios, amigos. Не! Абсурд! Това е нещо се... Прикаля ли, бе? Оле! Фокс, чуте господ формула! Мокни. Наистина... Васе, защото те викам изобщо? Брат, всеки път така става! Лошо за Еленко. Брат! На кое място си, Еленко? На седмо! Това е втория с нещо много бързо. Кой се оплаква? Еми оплаквам се, бяхме първо. Разтирай ми даде! Мъкни! Ей! Брат, ако не ме троли така... Една миля пред мене. Ще взема, ама как же взема? Да ми даде три формули, пак няма ви настигна. Не! Ти не можеш да караш! Моля! За това се пътам пред теб. Ох, много лошо се завъртях тук, това не го видях. Брат, аз не ми даде много по-зле работи. Добре, това се удари. Да, не знам за какво ми говориш. Някой ми звъни сега. Леле, ще го убия! Аз не знам как издържах. Аре, трансформ, дай нещо хубаво, бе. Това не е чак толкова бавно. О, добре. Но определено някоя спортна кола ще ме скъса. Let's go. Моля ти се нещо хубаво, бе. Сега няма да спря, нали? Да. Спрях, добре. Да, добре. То се завъртя? Моля? Е, това нещо не си представям как ще го карам по този път сега. Не, са, това е епизод със заедно тука. Вой. Втория с какво е?
19-то. Супер. Да, пак да, троли, пак троли тази игра! Еми, момчета, аз не знам какво повече да кажа. Освен четвърта победа! Мъчкай! Айде! Ус! Да. Айде, ти да е цейн. Въй, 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 това е инсейн, брат! Инсейн! Добре, ами, пак ви казвам, това беше епизода на годината. Не мисля, че скоро ще се повтори такова нещо. Така че щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.